Amazon разделя всяка акция на 20 нови, което ще намали цената на акциите до по-достъпно ниво. Те ще направят това, като дават на акционерите допълнителни 19 бонус акции за всяка притежавана акция, като по този начин увеличат броя на притежаваните акции с 20 пъти. Очаква се разделянето на акциите да влезе в сила от понеделник, 6 юни 2022, и ще се основава на броя на акциите, които притежавате в края на петък, 3 юни. Щастливи сме да чуем това, тъй като притежаваме акции на Amazon от 2018 година. Какви са вашите планове? Ще купувате, продавате или ще задържите Amazon?